бяха едни големи скавали, където салани, където да видят хора, че е пълно с това. Кой е толкова? Митко, на здравие! За здравето на всички. Да. И на приятели. И на приятелите на здраве от нас. На здраве, приятели! Днес имаме хубав празник. Семеен хубав празник. Ти сме се събрали.
Приятелска среща. Тя е бяла, приятеля е черен. Черно с бяло. Бечи! Каква сега, не съм ще. Бечи! Той я пази. И как се протяга? Живот. Готово ли? Сега трябва там горе да се почисти, да се замаже. Часовника е готов. Ще имаме часовник, приятели. Да не закъсняваме за вечерния час. Да не закъсняваме за кафето. Да. Ще иска се бойдиса да се почисти. И ще се сложи сериозно. Сега само е пробно. Ама хубаво става, де. Айде. Здравейте, приятели, от другия ден, следващия ден. Показвам ви семи как сложихме направо в земята, краставички, ето, и колко пораснаха. Сега те тук ще трябва да ги разсадим. Вижте. Това е от семи направо сложено. Сега искам да ви попитам, приятели, защо тези тиквички толкова много буйни станаха. Вижте какво става, гледайте. А цвят няма. Може би дето отидаха на височина. Има пъпчици. Ей, тук виждате ли пъпчиците? И все такива си стоят. Моля ви са, някой, който... Ето къде са. Пишете ни, кажете ни. Какво да ги правим? Да чупим тия листа. Ето. Все пъпчиците и така се стоят тия пъпки. И там също има навътре пъпка. Виждате ли я? Сега отгоре ли трябва да чупим тези листа? Пишете ни. Какво да ги правим? Обръщаме се към вас. Да. И това тук се растат. Това са тия големите тикви. 10 килограмовите тикви, дето Митко ги купил. И направо на семи го сложихме тук. И те пораснаха. Тук сега ще трябва това да го махнем, другото. Това и да остане по едно. Ето, и тук има. Ето цвят на тези. Това са тиквички запържени. Но, гледайте. Виждате ли? И стои така. Колко време? Има пъпки, цвят. Чакаме, не знам. Айде, това е. Предварително ви благодарим за отговора. Някой, ако знае. Тиквичките запържени, защо така станаха. Чао за сега. Ето доматите как бързо отиват, растат нагоре, приятели. И сега ще ви покажа първите ни доматчета, вижте. Имаме доматчета вече, гледайте. Ето.
Бяхте ли? Нашите доматчета. Другото къде беше малкото? Още едно, ето тук. Другото малкото, ето го къде. Тук и по-голямото там. И тук вече цвят има. Тук ще трябва още малко и ще трябва да сменяме коловите или не знам, Митко, какво ще правиш. Коловите ли ще сменяш или... Ще се сменят, но като вземем. Да. Не сме подготвени за големи домати. Да. Трябваше, но... Но много бързо взеха да растат, приятелчета. Много бързо. Ето, гледайте. Какви големи растат нагоре и имаме доматчета вече. Само проблема е с краставичките за пържени, дето са. Там цвета не знам. Да, аз ва попитах. А тук вижте те с краставички. И те гледайте колко пораснаха големи. Така. Тук също доматче имаме цвят. Скоро ще имаме доматчета. Ето. Цветчетата. Там също има. Приятели, ще ядем вече домашни доматчета. Най-после българско домашно. Пътладжана и той отива нагоре. Радва ми се, приятели. Гледайте колко нагоре отива пътладжана. Чубрицата. Така. Айде, чао за сега. Какво правиш? Чистиш те склони? Гледал съм, че хората крашат пичовите, това, което не се очаква да има грозди. Да. Ето. Да може да се подхранват тези, които имат грозди, са... Значи за първи път го правят на тези години. Доста майши не са чупи, но има ли? Има и грозденца има, приятелите. Вижте. Не знам дали виждате. Да. И то май тази младата асмичка, тази асмичка, преди 17 години я мучна, за 17 години копусна е там. И тук старата. Така, айде да идем да видим по-нататък. Ето, приятели, няколко дни по-късно. Тук вече краставичките имат цвят. Ще имаме краставички, вижда се. Тук са по-малките, тук са големите. Ето. А тук вече имаме доматчета, растат, където ви показвах, малки бяха. Ето. Имаме вече домати. Ще има и доматчета. Така, тези са налягали домати, легнали домати, така. А тук сега тези краставици, те са и те пораснаха тук, където ги слагахме. А сега, където въпитах за тиквичките, по-късно тиквичките си пуснаха цвят и днеска даже вече имаме откъсната тиква. Тиквичка, айде, тиквичка за пържене. Ето, приятели, тук имам. Ето. Там също има. Тук да ви покажа. Ето. Къде е? Там. Скрита. Има. Така. Където се притеснявахме и въпитах напред. Но те вече започнаха. Започнаха да растат. Чеко се радва и бяга из градината. Чубрицата също порасва. Ето. Но много лесни въшки има. Пътладжана ето. Къде е тук? Пепера и пътладжана. И той порасна, приятели, но пепера
Не знам тази година много ли снивашки. И тук тази череша, дали от нея ни падат горе където и. Не знам. Сега ще отидем в градината да ви покажа розата, какво става. И ето, приятели, първата ни тиквичка. Обещах да ви я покажа преди малко. Ето я. Откъснахме я. Това е първата тиквичка за тази година. Така, сега ще видим градинката, розата. Ето, приятели, розата. Виждате розичката, а тук горе имам други цветя. Ето. А тук това е дъвката. Тук имам други. Това е дъвката, която вече започва червеничката, а бялата още няма. Насам идваме на мушкато. Червената мушка и тя е цъфнала, докато бялата по-късничко. Ето. И това е тук другата роза. Ето тази. Това е, приятели, моето видео. Благодаря на всички, че ме изгледахте, тези, които ме изгледахте до края. Благодаря ви много и до скоро. Чао, чао!